Днес откриваме официално възстановената шивалня на кралица Мария. С голяма обич, направена от Мадлен. Тя ще ни разкаже после за всичко. И по стара българска традиция на Велик ден, нека наистина да е за доброто на всички, които ще дойдат, защото има много история, която те ще научат тук. А от всички нас, от екипа на Държавен културен институт Двореца, шарени яйца от домашни кокошки, защото тук всичко е автентично. Заповядай, наистина пожелавам успехи на проекта и на теб. Благодаря за гостоприемството и благодаря, че ме подзвонихте тук в тази невероятна сграда, стара, старинна, където е била старата шивалня. За мен е чест да бъда тук, на това място и да покажа на всички дечица, на всички посетители, да не забравят старите занаяти и това да се предава все повече и повече. Това е нашата мисия и до октомври, всеки месец. Следете календара в и фейсбук страницата на Двореца, и в официалната страница, интернет страница на Двореца. Там подробно е описано какви ще бъдат заниманията. Сега имаме един малък посетител, ако желая сега да дойде, ако не се притесни, за да ни разкаже Мадлен повече какво може да се види тук при нас.